Уважаеми дами и господа, радвам се, че отново сме заедно в храма на Майстора. Днес ще открием една забележителна, една бих казал уникална изложба, която е посветена на два юбилея. 130 годишната на Владимир Димитров Майстора и 20 годишната на Галерия Класика. Галерия Класика ни гостува преди 15 години за първи път. Сега, след като дълго прекъсване, отново ни гостуват. Вие ще видите, изложбата съдържа както творби на изтъкнати български художници, класици, така и на съвременни майстори на четката. И мисля, че това е основната идея в работата на Галерия Класика, да хвърля мост между старите майстори и новите майстори, мост, по който единствено можем да стигнем до върховете на нашето изкуство. Тук на мястото да изкажа специална благодарност на инженер Йордан Чипев, благодарение на който установихме контактите с Галерия Класика и успяхме да осъществим тази прекрасна изложба. Сега позволете ми да дам думата на управителя на Галерия Класика, госпожа Виолета Панайотова, която ще ни разкаже повече за галерията, за нейната история, за нейното настояще, за нейните цели и задачи, които си поставим. Заповядайте, госпожо Панайотова. Безкрайно ви благодаря, че сте тук, за да споделите това радостно за нас събитие. Приятелството между Галерия Класика и Галерията на Майстора, позволете ми така да я наричам, датира доста назад в времето. И ние сме много щастливи, че днес отново сме тук сред вас. Аз се присъединявам към благодарността на Мишел към Данчо Чипев, защото той е приятел дългогодишен на Галерия Класика и без неговата много активна намеса, може би нямаше да сме тази вечер тук сред вас. Галерия Класика е създадена през 1992 година на 12 декември и тази година на 12 декември 2012 година ние ще празнуваме своят 20 годишен юбилей. 20 години, въпреки неимоверно трудните условия за култура и изкуство, сред които днес живеем, нас ни има. И ни има с една огромна любов към изкуството, към културата. Основен принцип в нашата работа и бих казал така, наше верою е не толкова да събираме и да колекционираме картини на известни български майстори, не толкова да подпомагаме и да посредничим в контакта между наши съвременници и тяхната публика, колкото да съхраним връзката и да работим за утвърждаване и създаване на традицията, най-хубавото и най-доброто от миналото, преминавайки през нас и през децата ни да стигне до по-добри и светли дни за тях. По отношение на това, с което най-много Галерия Класика се гордее на своята 20-годишна история, ще си позволя да ви разкажа за даренията, които сме направили от нашия фонд и от творби, спасени за България от нас и подарени на държавата. Позволете ми да изредя това дарение. Икона на Захари Зубрав, Свети Йоан Кръстител с житийни сцени, датирани около 1840 година. Нещо любопитно, преди известно време, около 1996 година, един чисто нов автомобил Citroen с половин милиона лева по номинала тогава, всъщност спасиха тази икона за България. Икона от Никола Образописов, Свети Кирил и Методий, портрет на Димитър Зограф Доспевски, основоположник на известната Доспевска школа, рисуван от сина му Станислав Доспевски. Портрет на Никола Доспевски, брат
на автора, пак рисуван от Станислав Госперски, картина на Георги Данчев Географина, портрет на Димитър Матерски, участник в Македоно-Румелийското движение за обединение, и автопортрет от Лайпциг на професор Васил Захариев, единственият български художник, на когото е подадена катедра по графика в Германия и Европа. Всички тези картини, събрани и опазени в галерия Класика, са дарени на държавата от нас. Друг дарителски акт, с който се гордеем, е, че подарихме и на финландското правителство и президентство портрети на генерал Енрод, министър-председател на България от финландски произход. Освен това, галерия Класика е подпомагала финансово, разбира се, заедно с свои приятели и партньори, и създаването на Християнски институт Благовестие, подпомагали сме Животинския манастир, давали сме средства за архива на Софийския синод и за реставрацията на базиликата Света София. Всичко това е било възможно с съдействието на приятели и партньори на галерията, като Хотел Родина София, Българо-американска кредитна банка, Театър София и лични дарения от наши приятели и фирми. Какво е днес новото в галерия Класика? Следваме своя път на развитие, като се опитваме да го превърнем в традиция. За сезон 2011-2012 година първата ни изложба в София беше на Пламен Пенов, един изключително интересен график, наш приятел, съвременник. В плановете ни за работа напред във времето предстои да срещнем и вас, когато ни гостувате в София, нашите приятели с изложби на Илия Пешков, Димитър Кандемиров, Генко Генко, а също и с изложби вече на наши съвременници Дора Кънчева, Дора Гонева, Киазим Кисимов. Освен това, работим по идеята да превърнем галерия Класика в едно уютно, топло и приятелско място за срещи, за делови контакти, за творчески вечери на творци на всички области на изкуството, на културата към галерията. От септември миналата година работи вече и клуб Класика и нова култура с няколко секции. Пространства и светове, в която ще правим срещи и представяния на български писатели, поети, художници, музиканти. Втора секция България на гражданите за нова култура и в политиката. И трета секция сценично изкуство с кинолектория, с моноспектакли. Търсим пътища, за да бъдем по-близко до всички вас, хората, които обичат изкуството и които милеят за него. Аз съм много развълнувана, това вероятно ми личи, моля да ме извините и съм безкрайно щастлива да съм тази вечер с вас, тук в галерията на Майстора. Преди малко споделих, че като влязох за пръв път в вашата галерия и се разходих сред картините на Майстора, изпитах много особено усещане и буквално мравки ме полазиха по кожите, че се намирам след толкова много красота и след толкова много дух. Благодаря ви, че сте тази вечер тук. Надявам се изложбата, която ви предлагаме, да ви хареса. Постарали сме се да бъде максимално богата и разнообразна като имена, не само от класиците на българското изкуство, но и с присъствие на наши съвременници. Позволявам се да ви обърна вниманието към картината на Киазим Синов „Вдъхновение“, посветена на Майстора, рисувана специално за тази изложба с много любов от него. И мисля, че се съвсем на мястото тук в тази галерия, както и да ви обърна внимание към картината на професор Ганушев, портрет на генерал Никола Гетев, една от знаковите творби в нашата колекция. И да ви пожелая приятна вечер. С тази
дейност на 9 класа, която бъде представила в Мотора. Аз се радвам, че слагаме началото на едно културно сътрудничество, от което се надяваме, че се дадат нови идеи, за нови изложби, за нови съвместни изяви. Това несъмнено ще доведе нашия културен афиш. И така, дами и господа, изложбата е открита. Сега Данчо ще ви кани на чаша вино в чест на дата юбилея. Заповядайте. Много работа ще правят. Много малко от картините не се продават. Всички картини останат. Знам.